Така. Лошо, аз ще вкарам ли? Още двамата са тук. Айде сега. Айде. И сира. Такъв. Дай се. И Светия Дух. Амин. Сядай там на стола ти. Когато Мария нам предводища. Там ще се. Той не ще по боксерки. Печатна дъра на Светия Дух, дайте да помаже Слънце. Амин казах. Печатна дъра на Светия Дух. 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 Така. Постригва се Божия раб. Теодор. Да виждаш, колко често чува да се скапа на белеца. Очи, името на Отца. Амин. И Сина. Светия Дух. Амин. Така. Дай сега да видим личички. Има ли? Така. Кой е качето?
О Христа, пречисти се. Christus,